Здравейте хора! Днес ще ви покажем как можете да влезете и да гледате града на центъра в играта. Сега идвате в банката, влизате, идвате на тази врата, където ето тук. Тук идвате, влизате в тази врата. Ето тук влизаме, тук слизаме, ето тук влизаме по дългия коридор. Оттей тук влизате, натискате лампата и слизате. И ето тук можете да видите целия град. Това беше, чао!